Духа вятър, стана студено. Гладна съм. Дали да не отложа ходенето до библиотеката? Не. Тръгнала съм, няма да се връщам. Ой, тези книги така тежат. Когато съобщаваме някакъв факт или разказваме за някакво събитие или явление, използваме съобщителни изречения. Съобщителните изречения се използват за предаване на някакъв факт. Духа вятър. Стана студено. Гладна съм. Мила! Здравей! Здравей, как си? Добре съм, ти? Как си? Добре, накъде си тръгнала? Отивам до библиотеката. Наистина? Да. И аз съм натам. Какво съвпадение. Да, искаш да те закарам, аз съм с кола. Може, добре. Може ли да ми помогнеш? Разбира се. Така е по-добре. Какво носиш вътре? Книги. Ти, още ли водиш минута много? Да. И знаеш ли кой се появи скоро при нас? Кой? Един твой познат. Кой? Любен. Любен. Той е добро момче, но малко е притеснителен. Как се е представил? Не, мисля, че бъркаш. Справи се страхотно. Заповядай. Мерси. Дай книгите. Съобщителните изречения се използват в разговор за отговор на въпрос. Как си? Добре съм. Накъде си тръгнала? Отивам до библиотеката. Съобщителните изречения се използват и за обмяна на мисли и разсъждения в диалога. Той е много добро момче. Мисля, че бъркаш. Така е по-добре. Разказвай, Мила. Какво ново при теб? Какво ново? Най-новото е, че имам бебе. Имаш бебе? Да. Това е страхотно. Да, наистина. Честито. Мерси. Сигурно си много щастлива. Да, наистина съм много щастлива. А ти? Аз не мога да кажа същото. Всеки човек си има проблеми. Мъчно ми е за Стефан. Хубаво момче, а все не му върви с момичетата. Последната му приятелка изглеждаше... Дали още е с нея? Ще го попитам, но не сега. Съобщителните изречения се използват и в монологична реч за изразяване на мисли и разсъждения. Мъчно ми е за Стефан. Всеки човек си има проблеми. Ще го попитам, но не сега. Ти какво четеш? Преглеждам някои от въпросите за предаването. Да, тези са от област литература. Пробваме с някой. Добре. Левски имаше ръст среден. Тънък и строен. Очи сиви, почти сини. Мустаци червеникави, коса руса, лице бяло. Вазо, не мили, не драги. Браво! Падна чудна лятна нощ. Прохладна и свежа. Косачи Елин Пелин. Ти си страхотна. Да. Нека видим следващото. От заник слънце озарени. Алеят морски ширини. Яворов, моя любим. Ти наистина си страхотна. Да. Браво! Защо не участваш при нас? Аз ли? Не. Чакай, защо не? Обърнете внимание. Съобщителните изречения се използват в художествената литература за описание на лица и герои. Левски имаше ръст среден, тънък и строен. Очи сиви, почти сини. Мустаци червеникави. Коса руса, лице бяло. В художествената литература съобщителните изречения се използват и за описание на природни картини. Падна чудна лятна нощ, прохладна и свежа. От заник слънце озарени, алеят морски ширини. Говоря сериозно. Защо не участваш в минута е много? Знаеш много неща. Я стига. Тези неща всеки ги знае. Не е така. Така е. Все едно да не знаеш
знаеш, че слънцето изгрява от изток, луната се върти около земята, кафето е горчиво. Знаеш ли, при нас са се явявали състезатели, които не знаят, че Земята е третата планета в Слънчевата система. Сериозно? И искат да участват? Да, невероятно, но е факт. Ужас. Искаш ли да изпием по едно кафе? Може. Само че аз предпочитам чай с мед. Медът е полезен за здравето. Обърнете внимание. Съобщителните изречения се използват за разкриване на качествата и свойствата на предметите и явленията. Медът е полезен за здравето. Кафето е горчиво. Животът е прекрасен. Съобщителните изречения се използват при разкриване на човешките знания. Земята е третата планета в Слънчевата система. Луната се върти около Земята. Слънцето изгрява от изток. Какво стана с онова момиче? Последната ти приятелка. Нали знаеш, че има хора, които като че ли преждевременно остаряват. Все нещо се оплакваше, все нещо ни беше наред. Познато ми е. И аз имах един такъв приятел. Все пестеше, все хленчеше, бели пари за черни дни. Ох, старост, нерадост, ужас. Така ли? И какво стана? Какво? Уж да се промени, но след дъжд качулка. Отдавна ми беше омръзнал. Обърнете внимание. Съобщителни изречения са и някои пословици и поговорки. Старост, нерадост. Бели пари за черни дни. След дъжд качулка. Не знам в теб какво ще прави. Какво заглавя ще прави. Извинявай се. Ало? Аз ще вляза вътре. Добре. Светле, здравей! Видях един стар приятел. Момчето, което води минута е много, Стефан. Сещаш ли се? Много го харесваш. Знаеш ли, защо не дойдеш до библиотеката? Тук сме, да. Няма проблем. Хайде. Чакаме те. Хайде. Запомнете, при писане в края на съобщителните изречения се поставя точка. Видях един стар приятел. Ще вляза вътре. Чакаме те. Стефане, много съжалявам. Обадиха ми се, че бебето плаче. Трябва да тръгвам. Разбира се, не се притеснявай. Само, че една приятелка ще дойде. Нали ще ти предадеш, че се е наложило успешно да тръгна? Естествено. Заповядай. Благодаря. Хайде. И си помисли за предаването. Добре. В този урок видяхте. Стана студено. Как си? Добре съм. Той е много добро момче. Мъчно ми е за Стефан. Левски имаше ръст среден, тънък и строен. Падна чудна лятна нощ, прохладна и свежа. Медът е полезен за здравето. Луната се върти около земята. Бели пари за черни дни.